фирма Балкан Биофрукт е член на този хъб и в качеството си на такъв днес организираме тази демонстрация в неговите малинови насаждения. Всеки един фермер, който е в избраните направления, който желая да покаже нещо ново, нещо иновативно, някаква технология, е добре дошъл да се присъедини към нас. Процесът е отворен до края на проекта, който е 2022. Така че предлагам да преминем по същество и да започнем. В течение на времето, навлизайки с все по-нови препарати, които уж имат по-добра ефективност, което е вярно, но са на базата на химически средства или съединения, доста натоварихме нашата почва и растения с химикали. И немската фирма Schneider е решила да даде втори живот на така добре забравения препарат калциев хидрокис, минерал. На български това е гасен авар. Няколко думи за видовете и разновидностите на компонентите на тази технология. Първият основен компонент, това е чистия калций, който има най-високото съдържание на калций от всички познати торове и препарати в момента на пазара. 74% калциев окис, което го прави фаворит в своя клас. Единствено с този препарат може да се постигне 12,6 pH на разтвора. С всички други непречистени хидратни варове, така да ги нарича, се постига 12,1. Учените в лабораториите са установили, че точно това е критичната и убийствената доза. Цената на успеха на този препарат е 5-годишната разработка на това вещество, което е един емулгатор, което позволява една микронизирана вар с размери на частиците 20 микрона, които на практика са несмесими с водата, защото плуват, да се направи възможност да се получи тази смес. Този емулгатор намаля повърхностното напрежение на водата и става възможност сместа да бъде емулгирана и от тогава вече бива използвана с всички видове наземна техника, пръскачки, щангови, вентилаторни и така нататък. Тези препарати по своята същност, от това, че се състоят само от едно активно вещество, това е калциевия хидрокис, са регистрирани в Европа и в България, естествено, като ЕО-ТОР. Но страничният ефект на този ЕО-ТОР, при смесване в 1% разтвор, това е постигане на 12,6 pH, силно алкална среда, която се оказва силно подтискаща за развитието на всички гъбни и бактериални болести. И казваме, че средата, която създава нашия препарат, е несъвместима с жизнения и размножителния цикъл на редица гъбни и бактериални болести. Отново се връщаме и казваме технология. Тази технология, както в овощарството, така и в малинопроизводството, започва още през зимата. Оказва се, че с 4% разтвор, тук постигаме един добре ефективен, но за съжаление много трудоемък и невъзможен за изпълнение до сега процес или добра практика, която е описана във всички учебници, това е варосването. Ние сме свикнали до сега дравчетата да се варосват централното стъбло на височината на човека, който може да достигне с четката за варосване. Но ние знаем, че особено в Южна България, когато има хубави слънчеви дни през февруари месец, януари-февруари, от южната страна на по-чувствителните дравчета, особено на черешите, става напукване на кората, защото кората се нагрява до температура 18-20 градуса, а през нощта температурата спада до минус 5-6, което води до това напукване. Един бял термокожух, който ги предпазва от подлъгващите температури, които също са в периода февруари-март. И по този начин, с помощта на този термокожух, ние забавяме развитието на пъпките с 10 до 20 дни. От 1 до 4 седмици. И по този начин се предпазват дравчетата от пролетните слъни. Същия ефект се постига и при неремонтантните сортови малини.
пръчките, на които, бивайки такава росани, първо стават устойчиви на зимните студове и второ стават устойчиви от подлъгване на ранното разпукване на пъпките през пролетта. Пръска се с такава машина, вентилаторна, нали, която може да минава по средата между редовете, тук са дадени, нали, крайните. С един тракторист и с един помощник и една пръскачка от 1100 литра за един ден могат да се варосат цялостно около 100 декара. Но точно тук с това варосване се постига един ефект, който е много силен инсектициден ефект, пак по механичен начин. Най-вече за борба с ларвите на крушовата балха, например, която зимува в кората на дърветата и рано на пролет, пак в тази критична фаза, февруари-март, изпълзява и отива и пробива пъпките да се доизхрани. Първият елемент, като е напръскан с този разтвор и с този емулгатор, всички ларви се залепят и си остават там, където са. И просто умират от глад, защото не могат да се отлепят и да тръгнат. Но тези, които са успели да се отлепят и да тръгнат да си търсят храната, те просто не могат да намерят пъпките, защото всичко е бяло и под една много финна покривка от този бял налеп. Ларвите на крушовата балха първо не могат да намерят пъпката, второ не могат да я пробият, защото този налеп е невкусен и гаден за тях. И те пак умират в глад. И така се постига една физическа борба с неприятели. В биологичните стопанства, наистина не случайно са дали този преходен период, има един преходен и мъчителен период от време, който, виждайки, че нашите растения боледуват или се нападат от разни инсекти и ние се притесняваме, но в един момент идва един баланс, в който имаме си и гасенички, и неприятели, и някои болести, вие може да видите признаци, но всичко това е под прага на икономическа вредност. И всичко това е в прага на природния баланс и вече сме свикнали с тази картина и нещата са хубави и нашите плодове наистина са предпочитани от много по-добре, красиво и по-голямо изглеждащи други и това е, нали, нашата гордост. Затова препоръчвам на всички хора, които се занимават с биопроизводство или които, както са другите малинопроизводители, по време на вегетацията нямат възможност, по време на браня да използват химикали, да използват тази технология и това е иновативното на тази технология, че един природен продукт, не химически, оказва едно многостранно въздействие за борба с болести, за борба с вредители и при което казах с топлинния стрес, България в един пояс, в който високите температури всяка една година почват да оказват своето негативно влияние. Другите предимства на овощарската вар е, че калция и хората, които се занимават с земеделие и най-вече плодове и зеленчуци, могат да видят една тенденция, че последните 3 години всички фирми, които предлагат торове, почнаха да предлагат торове с калции или с завишено съдържание на калци. Калци за един път стана много, не бих казал модерен, но след последните проучвания се оказа, че неговата градивна участие в структурата на клетката и на растенията е много силна за това, че дори при прекалено торене с азотни или други торови, той заздравява клетъчната стена и увеличава устойчивост на болести и неприятели, увеличава срока на съхранение с 5 до 10 дни при различните култури. Значи плода не загнива, седи си здрав и свеж и това го прави както за ягодоплодните, така и за лозята, но и за голяма част от
зеленчуците като пипер, като такива, които са по-чувствителни, особено и за ягодите. Рух калк има изключително силно въздействие за борбата с дрозофила Сузуки, която преди 2-3 години е нанесла много сериозни щети в Швейцария, Германия, Австрия, Франция и Англия на всички ягодоплодни. В рамките на 2-3 дни една бурна експлозия на развитието на дрозофила Сузуки е направила реколтата от череши, от малини, от касис, негодна за пресния пазар, единствено за мармалади и за сокове. Оказва се, че дрозофила Сузуки се храни с жизнената дейност на една гъба, която живее под листата и най-вече в сенчестата част, и тя облизва това нещо като медена роса. И тъй като казахме, че нашия препарат овощарската вар унищожава всички видови гъби, унищожавайки този вид гъба, която е храна за дрозофила Сузуки, нашето поле става хранително невидимо за дрозофилата. Значи тя бива привличана от излъчването, че тук има такава гъба, защото тя първо се храни, а после вреди, снасяйки яйцата си върху малинките. Защото дрозофила Сузуки не се храни с сок или нещо от самата малина. Тя само се снася яйцето там. А се храни с елементи от жизнения цикъл на тази гъба. И значи полето става хранително невидимо. И тази дрозофила Сузуки си казва, какво да правя тук. Пръскайки по границата, където има вероятност да са паднали малини, с този препарат, той ги облива пак с голямо pH и там киселата ферментация на практика спира и не се излъчва този аромат. И полето става от една страна хранително невидимо за дрозофила Сузуки и от втора страна става невидимо за благоприятно място за развиване на поколението. Що тя казва, тук няма място аз къде да си сложа яйцата, че да изникне здраво и добро поколение. Така че пак с едни такива физични методи ние не водим пряка борба за унищожаване на даден вредител, но правим нашето поле хранително невидимо и невидимо за добри условия за израстване на поколението. И на трето място вече има един елемент, който действа убийствено на дрозофила Сузуки. Това е, че дрозофила Сузуки се развива по долната част на листата и е активна предимно вечер или в часовете след залез слънце. И когато в този момент пръскаме отново този емулгатор и тези финни частици, обливайки тази малка мушица с воден разтвор, който е с много ниско водно напрежение, той я обвива и я покрива с този фин прах, който и задръства дихателните пътища, и тя пак бива унищожена, само че по механичен начин от задушаване, а не с химическа отрова. Ако е много акаун, нали, този препарат, аз като попада, ако се пръска, попада ли в почвата? Да. Променя ли по някакъв начин киселинността? Не, киселинността, защото не този, благодаря за този въпрос и други са го задавали. Аз точно това ви казах, че той е много алкален, но за кратък период от време, защото изключителното бързо усвояване на въглероден двуокис от атмосферата води до прогресивно спадане на pH-то до 9-8,5 в рамките на 10-15 минути. Така че и използването на 1 кг на 100 литра разтвор, значи в 1 декар попада 1 кг. На това насъждение тук са кисели почви и направихме анализ в Пушкаров, които препоръчаха, за да се неутрализират почвите, да се вкарат около 250 кг на декар негасена вар. Той, превърнато в хидрат на вар, отива над 400 кг. Така че дори да правим по 10 пръскания на сезон са 10 кг,
това, тази промяна на, на почвеното pH, не можем да го направим. Но, попадайки в почвата и променяйки киселеността на почвата, там също има една зависимост в колкото е по-алкална почвата, в нея да има толкова повече развитие на полезни бактерии, които са хумусообразуващи. Единственият му недостатък, който казах, той е контактен и въздейства както на растенията, така и на неприятелите при пряк контакт. Затова се налага по-честото пръскане, пръскането след всеки дъжд, който е повече от 5 мм и с техника, която да позволява цялостно умокрене на листата, както отгоре, така и отдолу. Това са малкото недостатъци, но почти по-голяма част от биологичните препарати са с такъв контактен механизъм на действие. И нали, в нашия случай той ни устройва напълно. Това преди колко, това насъждение преди колко дни е третирано? Това е третирано преди 3 дни. А добре, по малините виждаме, нали, че има налеп, а те за прясна консумация или се използва след това или за преработка? Значи, тук ви каква малинка държите? Значи, тук сме си позволили да пръскаме с 1% разтвор, защото по-голяма част са зазряващи и са още зрели. Да. Тези са в много малки количества. Когато имаме зрели плодове, тогава се намаля концентрацията на 0,5 и тогава този бял налеп го няма. Не се вижда. И тъй като ви казах, че тази хидратна вари с качество за хранителната промишленост, няма никакви проблеми, даже така малко куриозно е имало същите въпроси в Германия, особено при черешите, на които, нали, червени череши, гланцови, има такива бели петна и хората са питали какви са тези бели петна и, нали, малко стресиращо. И после като са им обяснили, че това е препарат, природен продукт и с качество за хранителна промишленост, като сода, например, сода за хляб. И този стрес е преминал и даже след няколко там на такива фермерски пазари като нашия, което се прави за биологична продукция, хората са почти. Искаме черешите с петната. Миналата година направихме експеримент в лозята. Напръскахме лозя от сорт Велика, които са черни, да, зърна, много големи, атрактивни. И пак в Южна България, заради силното слънчегреене, от слънчевата страна грозда озрява, а от сянката има зелени зърна и се получава неравномерно зрение. И ние решихме да направим този бял термокожух и стана добре озряване на грозда. Много добре, даже там имаме опитно поле с пипер, с домати, патладжан. В Германия много добре се използва в аспержите. Как се казва? Аспержите. Също изключителна голяма борба. Вие знаете, че и пипера, и доматите са чувствителни на върхово гниене, то е поради липса на калци. И отделно, тук е един човек от района на Попово, бяхме оставил един чувал с овощарска вар. За съжаление, той ми се обади, че тя не действала при малините, защото седяла в склада. И викам, щом не действа при малините, пробвай при пипера, защото имаш и пипер. И вика, такъв хрупкав, здрав и голям пипер за пръв път виждат и вика, той с предимство се разграбва на пазар. А доматите? При доматите по същия начин стават здрави, нямат върхови гниянета и се предпазват по-добре. При доматите овощарската вар оказва по-добро действие, отколкото медните препарати. А те кога сега по време на цъфтеж може, значи, да. Значи се... третирането, нали ви казах, третирането с този препарат в спецификата му, че той е контактен, става поне 5-6 пъти на сезон. През интервал от една седмица до 10 дни или след всеки по-голям дъжд. Така че той си отговаря на консистенцията на контактните препарати, но тук започнах да говоря, дори бордолезовия разтвор има 14 дена карантинен срок, а този препарат няма карантинен срок. Да,
Мати, пипер, всичко това може да бъде спасено с... Точно така. Просто и... с тази вар. Да, просто с... Но тази вар не е проста. Но първо, тази вар е пречистена, второ е микронизирана. Оказва се, че на пазара върта, която има хидратната вар, е с микрочастици 80 микрона, а тази е с под 20. А филтрите на тези машини са 60 микрона. Използването на друга вар води до изгърмяването на помпата, задръстване на филтрите и така нататък. Аз тук пак казвам, че броя на пръсканията зависи от годината. При по-влажна година се пръска повече, при по-суха по-малко и зависи от хабитуса на растенията. Примерно първото пръскане, когато хабитуса на растенията ми е 50-60 см, се използва една дюза и тогава разходната норма е 30 литра на декар. Тогава аз с 100 литра разтвор, защото аз ви казах цената за 100 литра разтвор, нали, че е 5 лева. Но ако пръскаме с 30 литра, значи става една трета. По-нататък при второто пръскане, когато са 50 см, примерно 40 литра. Е, когато станат вече големи, като тук пръскам с 2 дюзи, след това почвам с 3, разходната норма става 50. Значи на половина. Да, на половина. Технологията, която препоръчва за овощарството, е 100 литра на декар, защото големите дървета, там отгоре имаме биологична овощна градина, там разходната норма си е 100 литра на декар, защото хабитуса на дравчетата е голям.